Здравейте отново, вие сте с канала на Бохемия. Анджи и аз предишния път ви разказахме 5 любопитни факта за Гърция, а сега е време да споделим и останалите 5. А именно, факт номер 6, Анджи е... Добре, факт аз ще номер кажа. 6 е... Да, аз ще ти кажа, защото Добре, да има съм на съспенс. вълна новости Добре, и Гърция. хайде. Сега ще отидем Хайде, към кажи. старости и Гърция. Добре. А именно, че на гръцкия остров Икария хората живеят до над 100 години. Представяш ли си? А? Между другото, островът е обозначен в така наречената синя зона. Това всъщност са места, където обичайно хората живеят доста дълго. Именно, значи стигаме до заключението, че в Гърция хората не само, че имат изключително дълга крайбрежна линия, здравословен начин на живот, здравословна кухня, Всичко. история, демокрация, олимпийски игри, ами на всичкото отгоре живеят и до над 100 години. И това се дължи нормално. естествено на прекрасния начин на живот, на храната и на спокойното ежедневие. Абе, пожелавам ти да остарееш в Икария. Благодаря. Преминаваме към факт номер 7, а именно това, че Гърция има над 100 археологични обекта. Всъщност, под краката на гърците можете да намерите хиляди години история. Представяш ли си, страната е пълна с забравени градове, с театри, с цивилизации, които вече са изчезнали, с толкова много древна история. Да, между другото, само Атина предлага история и десетки места, между другото, с история над 1000 години. Само в една Атина. Представяш си другите? Следващият факт за нашата любима Гърция е не чак толкова изненадващ, Да, между другото. особено за нас българите, а именно, че Гърция е една от най-посещаваните дестинации в Европа. Което е съвсем очаквано, тъй като комбинира красиво море, красиви плажове, много вкусна храна, която аз лично обожавам и разбира се, история. И гостоприемство. И да гостоприемство, да не Да. забравяме. Така че не е случайно, че А хората ти се връщат. обичаш ли безплатния десерт в Гърция? Нали знаеш, като ти сервират храна и накрая получаваш безплатен десерт. Ами къде го има това нещо? Аз обичам всичко, което е безплатно. И затова и аз лично продължавам да се връщам отново там. Както и повечето хора по света. Естествено. Продължаваме с факт номер 9. Стрелям директно. Гърция има активни вулкани. Да, точно така. Ти представяш ли си, хората не са много запознати, но истината е, че да речем в Санторини, или поне край Санторини, преди хиляди години е изригнал вулкан, който е променил абсолютно целия пейзаж на острова. Да. А Санторини днес е едно от най-разпознаваемите места в света. И преминаваме към последния факт от нашето видео и аз ти предлагам той да бъде малко по-обобщителен. Добре. А именно, че Гърция не е само море. Между другото, Гърция наистина не е само море, а е и много атрактивна туристическа дестинация за планинари. Именно, има Не само море. ски Ски курорт. курорти има също така. Има много интересни сгушени малки селца с прекрасна история, която също си заслужава да бъде научена. Така че следващия път, когато се сетите за Гърция, може да не се сетите само за лятото, за морето и за безкрайната ивица плажна, за прекрасната им Вълни бяха средиземноморска кухня. Се тая. И така нататък можете да се сетите... Добре, хайде. Та следващия път, когато се сетите за Гърция, може да не си мислите само за лято, за плаж, море, вълни, вкусна кухня и така Аз нататък. си мълча вече. Аре, бе. Та следващия път, когато се не. сетите... Затова следващия път, в който се сетите за Гърция, може да не мислите само за лято, за безкрайната плажна ивица и за морето, а може да се сетите и за различните дестинации от рода на планинарски курорти и невероятни селца и да посетите Гърция по всяко време на годината. Това бяха 10 факта за Гърция, които може би не знаехте. Именно, а пък кой е любимия ви факт или кой най-много ви интересува или пък ако можете да предложите допълнителни факти за Гърция, пишете ни в коментарите. Точно така. И разбира се, не забравяйте да се абонирате на канала ни, като натиснете камбанката. Дзън трябваше. Добре да е дзън. Камбанката не прави така. Аз си представям, че тя ще се появи ето тук и аз като направя така и тя ще дзънна. Много работа. Въображение. Въображение, какво да ти кажа.
Абонирайте се за канала ни, както казах, и разбира се, напишете в коментар коя да бъде следващата дестинация, която да посетим. Топ 10 път Брал, например. Да, браво, Пер. Евхаристополь. Паракалу. До следващото ни пътуване. Пътуване.